Шампионката от открито първенство на Австралия Каролин Вожнячки се класира за четвърти кръг на Ролан Гарос. Датчанката разгроми Полин Пармантие от Франция с 6-0, 6-3 за 78 минути. Вожнячки спечели първите 11 гема в мача, след което загуби три поредни, но това не се отказа фатално. Среща беше прекъсната за кратко заради дъжд при резултат 2-0 за Вожнячки и 40-40 във втория сет. Следващата съперничка на датчанката номер 14 Дария Касаткина от Русия, която елиминира Мария Сакари от Гърция с 6-1, 1-6, 6-3 за час и 37 минути игра. Номер 26 Барбара Стрицова, Чехия, победи сънародничката си Катерина Синякова с 6-2, 6-3 и също продължава напред. Шампионката от Рим Елина Свитолина, която беше в топ 3 фаворитките за титлата на Ролан Гарос, изненадващо отпадна още в третия кръг в Париж, след като беше спряна от румънката Михала Бузарнеско с 3-6, 5-7. За час и 39 минути игра. Агресивният стил на световната номер 33 донесе успех срещу по-високо поставената опонентка, като румънката наниза 31 уинера и не позволи на 38-те непредизвикани грешки да попречат на победата. Следващата съперничка на Бузарнеско ще бъде Мадисън Кийс, която не оставя никакви шансове на 21-та поставена Наоми Осака, побеждавайки я с 6-1, 7-6.